те чакам, изморих се да Ти пей, че аз пея. И аз много не знам. Айде, пей ти. Как биш? Да припева сама. Тишината, която Накара да стена. Върна наопаки моята душа. Айде да пей. Дай припева. Сама не мога. Дай тук. то голямо. Чакай. Обърна на оп. Вижте. Дай тук припева да но и него изгуби. Гласната камът страшно боли. Лада прави, че пее. Ей, никой не иска да пие. Не се найде. Аз ще пия. Робърт, аз никога няма да бъда с теб. Ще ти музиката няма преди. Робърт, аз никога няма да бъда с теб. Знаеш ли, някой ми открадна душата. Ставена смешно, Стоя На колени. залята обилно с черна вода. В момента съм нищо, някаква плаче. Казва случайно Може да се уреди там. не искам да мисля, не искам да чувствам, не искам да виждам тези неща. Не искам да вярвам. Защо помогай там? Моята врата. Робърт, никога няма. не ще екрана е към Робърт, никога няма да бъда с теб. Лилиана съм ме забравила. Забравя се ме. Като се не спомня. Някой ми открадна сърцето. Когато хочеш, Овяхна нещо вътре. не поглеждаш, това не е за Никита, това не е за Никитата. Ники! Че. Чакай, това е сома. За тези, които готвят манчета. А пък ти я ядеш. Ам. Хръс, страхотен вкус. Къде е мама? Ето, припомняш си. Някой ли е открадна сърцето? Дай нещо по-жизнено и енергично, бе, човек. Гледай той. Уморени крила.